Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, как квадрат, да. Кръг. Йой, квадрат, бе, квадрат. Това се рече квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. Ехо. Квадрат. Не повече да сложиш. Това е квадрат. Това е квадрат. Не може да го не може да го сложиш нещо, което очевидно, че е квадрат. Как може няма да... Ти няма... Ой, виж, това е квадрат. Това е квадрат. Не име да видя повече. Не, квадрат. Не, нормално. Ти си го так. Тук вроде което аз ти... Ай, ще ти кажа да ме, ти кой си намериш? Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг. Квадрат. Цилиндър.